Здравейте! Днес продължавам с доизграждането на капковата ми система, като пуснах разклонение за поливане на розите ми и на допълнителните лехи. Магистралният маркуч, който е с големина FI25, махнах тапата в края и сложих на крайник с адаптор за по-малък маркуч FI16. Изрязох парче от маркуча и го свързах в единия край с магистралния маркуч чрез приставката с адаптора, а в другия край с тройник, от който пуснах двата маркуча. Единия за да полива розите, а другия за допълнителната леха. Всеки маркуч има кранче, с който спирам водата на лехата, за да се напоят двете страни на лехата. В една от допълнителните лехи съм засадила моркови, рашат, това е една арабска подправка, и магданос. Тази леха е по-широка и затова я поливам, като периодично премествам маркуча, за да се напои и двата края и двете страни на лехата. Другото разклонение, виждате, поливам моите любими рози. По-нататък предвиждам да направя видеота. Едното видео за любимите ми рози, а другото видео за сладко от рози, което правя от цветовете им. Сложих капчиците и тапи в края на маркучетата. Края на маркучите може да се затворят и последния начин с пръстенчета или с специална тапа. Малките маркучета F6, които са, също си имат тапички. Самите маркученца F6 може да се използват като тапичка да затворите една от капчиците, която не искате в реда да капи. Когато искам някоя капчица да не капи от реда, я запушвам само нея с направена тапичка от маркуч FI6 и малка тапичка за него. На чешмата завих регулатора за налягане. Филтъра не успях да го завия, защото ми трябваше една свързваща приставка между регулатора за налягане и филтъра, затова пак наново си включих директно маркуча. Да видим филтъра отвътре. Това е филтъра, който прочиства водата. Ето това е. Като се разви, се вижда самия филтър вътре. Задължително е да се сложи, когато се черпи вода от кладенец или от бидон, особено от бидон, в който се налива така наречената зелена тор, защото те съдържат много материал от растения, от треви, които попадайки в системата може да я запушат. Виждате на видеото как новите разклонения и капчиците на тях работят. Надявам се да съм ви била полезна и до скоро!